Според президента Радев, държавата е закъсняла с изграждането на детска болница и настоя служебният премиер Главчев да даде обяснения за вече спреният строеж на частна болница. Как точно се е движил въпроса по внасянето на документите и по тяхното одобряване? От своя страна още утре министър-председателят внася сигнал до ДАНС и прокуратурата за изграждането на детска болница «Мама и аз». Някой не е разбрал срещу какво съм подал сигнал. Всичко е абсолютно законосъобразно. Никакви притеснения нямахме относно законосъобразността на решението, което взимаме, само че в обществото излязаха факти, които нямаше откъде да ги знаем и веднага реагирахме, както видяхме. И от детската болница към идващите избори. Президентът поиска от служебният кабинет гаранция за честен вот. Очаквам и правителството, и Централната избирателна комисия да създадат нужната организация, а най-вече е в прерогативите на правителството организацията на честните избори, в това число и пресичане и борба с купени и корпоративен вот. Основната ни задача са все пак честни и прозрачни избори и работим с ЦИК синхронизирано в тази посока. Всяка седмица събирам отговорните министри за изборите и получавам от тях информация. Към момента се справяме с сроковете, макар и да са съкратени, както всички знаете. Президента Радев коментира и промените в закона за хазарта, които предвиждат спиране на рекламата. Държавният глава обаче не пожела да каже дали ще наложи вето, но според него промените са прибързани. За новините ОНЕАР, Аксения Мирчева.